1895 година руският физик Александър Попов представя своето ново откритие – първия радиоприемник в света. На същата дата, 128 години по-късно, ще поканя УКВ-то в студиото, първообраза на радиоточката, чийто сигнал се излъчва на 0 МГц. Транзисторът на Евроком. Ултракъсите вълни на вашия радиоприемник Васко Маврико. Ултракъсите вълни, само това запомни. Аз нищо не чух, ама както идея. Вижте, прилича ми ти на стрелката от радиостанция. Прилича. А, не? Да. Какво да продължавам? Еми, не знам. Какво си подготвил за днес? Тази вечер ще приготвим мусака с продукти, нали? Не съм, значи... Аз нямам сценаристи. Между другото, пак да обявя кастинг за сценаристи, обявява шоуто. Пари нямаме. Така, че ако има някакво желание да напише нещо, 2-3 реда, някакъв скетч, нещо да измисли, нямам идея. Какво трябва да прави сценаристът? И къде да го напише да го прати? Ти пак не си го измислиш. Къде? Може и на хартия А4. Аудиторията ти, според мен, с пощи работи, български пощи. Пишете на апарат... Какво? Чакай, че ми подсказва Тони. Апаратна точка Евроком Мунка Gmail. Няма такова. Да. Няма как да мога хората. По-добре им обясни. Между другото, ако имахме сценаристи... Да ти го хвърля през балкона. Слушай. Ако имахме сценаристи... Не съм сигурна с тебе. Не съм сигурна. И аз. Мисъл... Да. Да. Ти какво чакаш сега? Да се възмутя на нещо. Да се възмутиш. Така ми е ролята. Така ми е ролята. Между другото, и по-тъпи разговори сме имали. Да. Така. Ей, докъде я докарахме да няма какво да си кажем, човек? Това криза! Е дъно. Това е дъно. Дъно на дъното. По-добре да замълчим. Ами не искам. Дали? Аз като те гледам не мога да мълча, защото ме дразниш, разбираш. Измисъл... Това наистина си е естествено. Хората трябва да знаят. Между другото, е много добър психотерапевт. Пиши. Пиши ме 088. Не би са... Тоест, ако ти ходиш при него, няма да го посетя. Ако не си излекуваш, емоциите ще стане по-страшно. Напротив, ще се ги изразявам. Си. Защо? Защо добре, да си ги лекувам? Време е да си ги изразиш певчески емоциите. Затова ще кажа, време е за шоу. Ау. Ау. Събуждам се и нищо не помня. Усещам, аз съм в лошата роля. Не зная как всичко случи се бързо. Излизам пак навън и знам, че вече не съм. Аз ти казах, ти не вярваш, понякога се случва така. Ще падаш и ще ставаш, когато не разбираш любовта. Чух те, че говориш, но до мен едва достига твоя глас. Има Бога силна в мен, не търпи ме всеки ден. Вече няма как, няма как, няма с теб как. Няма как, няма с теб как. Вече няма как, няма как, няма с теб как. Няма как, няма с теб как. Вече няма как, няма как, няма с теб как. Няма как, няма с теб как. Вече няма как, няма как, няма с теб как. Няма как, няма с теб как. Дами и господа, поканих Беатрис Халваджан, родена на 29 май 2009 година. И само да ви кажа, тя не харесва да я наричат Беатрис, защото мисли, че който я нарича така и се сърди. Като малка пее в детския хор, пим-пам, там пък дългогодишният художествен ръководител на детския хор Борис Карадимчев открива певчески талант случайно в коридорите на Софийската филхармония, където работи нейната баба Цена Бояджиева, внучка на прочутия български художник Злато Бояджиев. След време започва да пее в Бомбон, където благодарение на Рози Караславова, Бея наистина се влюба в сцената и пеенето. За мен е огромна чест да ви представя Бея Халваджан.
Беше тоя зверски глас. Само да кажа, 2009, нали така? Да. Това е 13-16 години. Да. До пък. Пожелавам ти един ден, когато взимаш грами, те обичат да правят един така компилация от твои изпълнения и да покажат началото ти от шоуто на Мавриков. Ще искаш да ти благодари, сигурно. Що път не трябва да ми благодари? Напротив, извинявай, чакайте, трябва да направим разговор. Твоята мама, Елена, да, с която имах честа да работя дълги години в Господари на ефира, ми подаде следната информация, че още на 3 годишна възраст, когато си ходила при това... ето тук ми звъни сега Карла Рахал, която ще гостува малко по-късно. Да. Карла, записвам в момента един страхотен разговор с Бея, заповядай при нас и ще те очакваме. Да, така. Да, иска да кажа, че... и на орган, и на пеене едновременно си ги съчетала в... там, докато си ходила в филхармонията. Да. Ама, смисъл това, така ли е? Не ли е така? Ами така е. Ма как на 3 годишна възраст? Ами много обичах да слушам класическа музика и слушах. И ми харесваше много. И... Ма чакай, бе. Хора, на 3 годишна възраст аз... Не, днешни... В смисъл, това е друго поколение. Децата си бил много... Гениално е това. Зле. Ама свириш ли на орган? Не, не свиря. Просто гледах. Аха. И много ми харесваш. А после започна ли да свириш на пиано? Ами на орган не, но на пиано почнах. Да. На пиано започнах да свиря любителски. Нямах представа, че ще почна да уча в музикалното. Тоест тогава, когато почнах да свиря на пиано, не съм си мислила, че ще почвам да... Това ще ти е професията. Да. Дай Боже да е професията. Да, твоето да, призвание. А ти с какво искаш да се занимаваш? С пеене. Аз харесвах да пея, много обичах да пея. От много малка. И ти ли така с гребена пред огледалото? Еми да. Общо взето, да. Как всички започват така? Да. Аз и аз се пробвах да пея, не можах. С дезодорант. Да, аз съм пробвала с дезодорант. Дезодорант? Да. Други тонове вади дезодорант. Да, така е. Да, с четка по друг начин. Да. И какво? И отиваш и там да гледаш баба какво прави. Да, и ми беше много интересно. Много обичах да ходя в нейната работа и да гледам какво прави и да ходя по концерти и там, които се... правеха и ми беше много интересно. Да отдадем почет на професор доктор Александър Василенко, който те насочва. Да, той ме насочи към музикалното училище. Показа, бе, ти що не отидеш в музикалното училище? Ами да, аз исках, обаче ми бяха казали, че чак от 8 клас се влиза в музикалното. Обаче след това разбрах, че мога да влезна по-рано. И примерно... Имаш талант и аз, що път трябва да чакам 8 клас? А до 8 клас вече ще има поне на грами награда.
Еми, сега кой е клас? Седми. Седми, значи до година. Да. Пуп-пуп-пуп-пуп. Е, какво? Еми, нищо. Не искаш да я вземеш ли? Е, искам. Ми искам и е. А, там организаторите. Кой го организира, Грани? Ти, защото нямаш, затова не знаеш. Еми, нямам. Еми, питай ме мене за Оскарите. Аз имам награда Оскар. Кой го организира? Аз си купих ония ден от ония големия магазин, дето продават всеки неща. Де пизаш за малко и излизаш с... Ох, не я обърквай. Да, няма да обърквам, извиняй. Не, нищо. Разчупвам разговора. Малко. Така. От мене... А, добре, а с Рози как се запознахте? Пинг-пам, ами... защото там си е голяма школа. Бомбон бях, когато се запознах с Рози, да. Чак, момент! А, каква е разликата между пим-пам и бомбон? Може би различни вокални формации? Не. А. Съгласната. Едното е П, другото е Б. Това ще изрежа. Да, извинявай, продължи. Нищо. Да. Ами там се запознах с Рози. Да. А, правеха мюзикали, в които участвах. Знам, те са ми гостували. Много готини мюзикали да, правят. Да, беше много готино. Липсва ми, честно казано. Но... Ма защо не ходиш сега? Няма време. Като майка. Е, кога ще ходиш на репетиции? Рози? Отсъства ли от репетиции? Бея? Не, защото беше много впечатляващо, когато ни гостуваха. Да, да, да. Ами ето. Не, може би Бея си има други планове. Ами не, просто така стана, че около 3-4 месеца преди да влезна в музикалното, почнах да се подготвям. Аха. С солфеж започнах. Не знаех никаква представа какво е това. Просто не знаех. Повярвай ми, и аз и до днес днешен не знам. Нищо може да изрешиш. Не е много приятна материя, съгласна. Но да. Да, а сега как се софежа? Много добре. Много добре. Харесвам го. Браво. Много. То какво е това? А, изучаване на ноти и още неща в тази цялата... И са задължителни. Еми, в музикалното училище някак да не знаеш. Няма, ако искаш да си професионалист. Да. Трябва. Да. Да. Много съм щастлив, че направи тази голяма стъпка. И да, те взеха рано-рано. Няма 8-ми клас да чакаш. Да, в 5-ти клас влезнах и почнах да се подготвя много здраво. Започнах да свиря на кларинет, между другото. Аз до ден не ще свиря на кларинет. Стига, бе. И съм, да, и ходя при Сава Димитров. Ах, защо не ми каза? Това за камерите, майки. Ах, тук едно изпълнение на кларинет можеш да направиш. А, не. Защо? Ами, аз не обичам да свиря на кларинет. Иначе... Да, това беше вдъхновяващо. Много имаме кларинет. Да. Имаме го. Да. Свира от... Да. Две години вече. Две години. Не е моето със сигурност, но... Не, твоето го... Пробай друг инструмент. Клас... То, реално там май няма специално спеене след пети. Тя затова трябва да е с инструмент. Да. А, трябва да има някакъв инструмент. Да. Смятай колко много иска да постигне целта си, съответно се... Еми, ще, да, ми там на, ар, а, на арфа или няма арфи? Имат. Арфа е много готов. На арфа е много... Да, бе, да. Точно и какво, така е. Да. Оф. Е, ме. Просто взема много място. Защото в неята стая са и арфа да вкара. Да, малко е много. Ама и че много е, много е подходяща да си слагаш дрехите. Да, факт. Хайде, тяло не мя. В шок е. А, сега обаче трябва да отбележа нещо много важно. Държа, да. Защото колегите ми казват, че имам още около 2-3 минутки. Знам, че преди 4 години под ръководство на маестро Иван Яхнаджиев да. Започваш да рисуваш с пастели и масни бои рисуваш. Ние също имаме възможност тук излагаме да показваме картини на талантливи художници. Така че някой път с удоволствие ще покажа и твои картини. Тъй като... Не мога да не го скрия, но ти си пра внучка на великия български художник Злато Бояджиев. Да, така е, но на мен лично рисуването не ми се отдава. Не мога, просто не става. Не ме бива в това. Еми, и си знаеш най-добре. Да. Добре, аз ти предлагам с последната песен mm-hmm. да я посветим на Цена. Да. Познаваха я лично, много готина жена. Да. Тя ни гледа отгоре. Твоята баба. Да. Така че ще поздравим с песента. Т.е. само да кажа, първата песен беше на Ета Джеймс. Да. А сега ще е на Кристина Агилера. Да. Заповядай, Бея. Благодаря. Сцената е твоя. Oh,
tell you right now that all I believe, I really do believe that something's gotta hold on me, yeah. Разцепиш от тук насетне на голямата сцена. Надявам се. Е, бъка, моля, надяваш се. Не се надяваш, то се случи. С вас, дами и господа, ще седим веднага след рекламите по Европа.